Спри, не пипай нищо. А то записва, дай. Сетихме се. Айде, дай. Как се бъща на тази клапка? За какво ще плаща? Кой Влашко плаща? Тимуци, как ще е така, брате? Така сме раг, бе! Аре, давай, бе! Нормален съм, ще те, бе. Моли? Виж, че пръщи. Копане! Ехо има. Ама Махнете ехото. Чашата аз всъщност го бъркам. Махнете без ехо. Мога го увеличи сега. Без Ма ехо. без ехото. Без ехо, ето. Ехо. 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 Не, само усил. Ехо. Ехо! Пати батерията й. Да, бе. Ние си. Имаш 14%, дай. Майка му стара. Айде, Да, отиш при майка ти, айде. Да. Добре. Васко! Васко! Как го виж? Васко! Как ще беше глада? Васе, я се обърни!